Виновни ли са футболните фенове и за какво? За счупените седалки по стадионите и за потрошените автобуси след мачовете със сигурност. От няколко дни насам обаче футболните фенове са обвинявани и за друго. За сблъсъците в Гърмен, за ескалацията на напрежението между българи и роми. Според разследващите зверското убийство на ученик в столицата, отговорност вероятно носят футболни запалянковци. С Дучето, когото няма нужда да ви представям, ще ви срещна след малко. Карам направо към Борисовата градина, където ще си говорим откровенно не само за футбола, фенството и фиаското на ЦСКА. Здравей, Дуче! Добър ден! Срещаме се в Борисовата градина по не особено хубав повод. През последните няколко дни не спира да се говори, че футболни хулигани стоят, и то фенове на ЦСКА, стоят зад зверското убийство на 16-годишен ученик. Първо искам да кажа, че това е трагедия. Няма нищо по-ценно, нищо по-истинско от живота. Особено един млад живот. Това, което искам да кажа е, че футбола е просто една игра. А от живота по-ценно няма. Не мога да кажа кой. Не трябва и да го казвам. По мое мнение не би трябвало да се говори, а да се каже ясно кой е. И това да бъде официално оповестено от онези органи, чиято работа е. Нека прокуратурата да го каже, нека следствието да го каже и нека онзи, който е, час по-скоро бъде разкрит и понесе наказанието. Разберете, аз обичам футбола, обичам спорта, обичам ЦСКА, но уважавам хората и от Левски, и от Локомотив, и от Ботев. Разберете, това е просто една игра. Игра. Животът не е игра. Това младо момче. Не ми се ще да вярвам, че от футбол може да се стигне до тук. Но смятам, че обществото наистина не трябва да заклеймява една прослойка от себе си, а трябва да заклейми режима. Защото това, което се случва в момента, е режим на безнравие. Говориш като политик в предизборна кампания, докато всеки път след футболен матч виждам едно и също. Разбити седалки, потрошени автобуси, агресия между агитките и твоите верни разсъждения, но в бъдеще време. Искам да те попитам нещо. Давай. Ти си журналистка. Кое продава днеска? Истината или жълтото? Насилието или нормалното? Лъжата, очерненето, окепезяването или нормалното? Ами вие го правите. Говорите само за това. Аз гледам новините с какво почват. Сгазен, убит, изнасилен, запален. Чакайте, кажете какво става. Защо се взимате ни 16 милиарда, трябва да връщаме 27? Аз не го искам този борч. Какви учебници се издават? По какъв начин не просветате? Как се взимат изпитите? Еми тези деца трябва да ги направим грамотни, за да могат да разсъждават. А вярвайте ми, почне да разсъждават, няма да се стигне до онова там, което е станало в Борисова. Това искам да ви кажа. Когато ходиш на матч, обаче ти си заобиколен. В държавата на кой? Виж колко си агресивен. Не съм агресивен. Дуче, ядосваш се. Не се ядосвам. Взбесявам се. Защо? По една единствена причина. Защо се търси там, където не е проблема? Проблемът е в нравите. Проблемът е в режима. Проблемът е, че за 26 години нито един от тези, които съсипаха държавата, не беше вкаран в затвора, не беше осъден.
Разбирате ли ме? Нито един политик на Това държава. отменя ли разговора обаче? С това съм съгласна. Липсата на справедливост опоручава... Защо казвате, че убийството е на фенска линия? Сигурна ли сте? Ще кажа, Дуче. Кажете откъде го имате това като информация. Гледаш ли новини в последните Мраза ги. няколко дни? Добре. Не ги гледам. Чета РИА. Разбирате ли ме? Руска агенция новостей, защото там се казва истината. Чета сръбски, не чета български. Не гледам български новини. Убийството стана на метри от тук обаче. Да, така, това го знам. И по руската телевизия не го съобщават. Прекрасно. Те съобщават сериозни неща. Близките на това дете, това несериозно ли? Това несериозно ли е, най-скъпата газ, най-скъпата електроенергия, казват, че ние вече не сме независима държава, а сме робска държава и това се вижда. Значи господин Цацаров вместо... Нека да излезе главния прокурор да каже. Кой е защо? Истината. Да излезе да кажете имената. След като се предполага. Да си свършат работата, да ги арестуват. И пак ви казвам, за мен това нещо трябва да спре. Това са нашите деца. Дали ще имат ЦСК? Как да спре, че когато след последни... Според вас е нормално Димитър Ангелов да го спре? Диана Найденова да го спре? Миналата неделя, след матча между Левски и Черно море, ако не греша, в Бургас, помниш ли какво се случи? Кажете ми какво се случи. Бой. Какъв? Масов. Ти какъв го определяш? Значи искам да ви кажа, че тези хора, които са били на стадиона, са дали по 10, 15, 20 лева за билет. А искам да ви кажа, че едни други взимат 1 милиард и 400 милиона на година. За сигурност я няма. На времето, преди 89-та година, мачовете се охраняваха от 20 милиционери. Прекосили 50. И това го няма. Нямаше. Сега ни пазят 1500 полицая, взимат 1 милиард и 500 милиона. Вижте колко се дава общо за образование, колко се дава за социални. Защо се биете, бе, Дуче? Остави колко даваме данъкоплатците. Защо не отидете на стадиона и да гледате мач като хората? Значи, вижте, някой има интерес от това нещо. Кой? Вие се биете. Значи, най-лесно се управлява онзи, който е разделен. Това е римска максима, разделяй и владей. Нека да има един страх в общество. От фенове за фенове, ЦСК Левски, роми българи и МВР ще ни оправят цял живот. И ние си плащаме на МВР. И сигурност няма да има. Ще ни убиват децата в градината, ще се биеме по стадионите, ще трошиме седалки и МВР ще ни охраняват. Публикациите във Фейсбук на това дете са, че той харесва отбора Левски, отсреща са били фенове на ЦСК, уреждат си среща в градината и в 12 на обяд него го няма. Това е една от версиите. И феновете са виновни. Кой е виновен? Кой е виновен? Виновен е родителът, който е възпитал такъв изрод. Виновно е обществото, което го е допуснало това нещо. Виновна е учителката, която е получавала заплата и не му е дала възпитание. И е виновна тази власт, която е допуснала това нещо да стане. Тази власт, която допуска във Фейсбук да се пише тези неща. Тази власт, която не дава възможност на нормални взаимоотношения между хората. Значи аз съм ставал в трамвая, в тролейбуса, в автобуса да отстъпам място на възрастния. Така са учили. Преди да стана чавдарче, пионерче, както искате, така го разберете. Казвам ви, че никога не съм бил привърженик на комунистическата партия. Няма и да бъда. Но обаче имаш носталгия по социализма, чувам. Не по социализма, по нормалното. Това нормално ли беше? Значи, вижте кое е било нормално, не знам. Не нормално това, което е станало в Борисова. И отказвам да кажа, че са виновни феновете. Виновно е цялото общество. Колективната отговорност води до масова безотговорност. 240 идиота са адски отговорни, но на като колектив в парламента. И затова стигнахме до тук. Не, те не са идиоти. Идиоти сме ние, че ще оставаме да бъдем манипулирани, да ни настроват един срещу друг, да се мразиме цискари левскари, българи и роми. Ето го. Не дай Боже да е това. Но каквото и да е, то ужасно. Аз за това ви казах. Важно е кой, безспорно. Не само сред младите хора, а и сред хора на твоята възраст на стадиона има изключително агресивни хора. Няма такова нещо. Значи, не си съгласен. Владо Стоев, Ушко. С него бяхме. Август месец 90-та в партийния дом. На 11 ноември бяхме заедно пред паметника на цар Освободител. Първия митинг. 97 януари бяхме заедно. Пак с него. ЦСК Левскар заедно. В Катуница бяхме заедно с момчетата от Левски, заедно с момчетата от Ботев, заедно с момчетата от Локомотив. Нямаше партийно знаме, нямаше фенско знаме.
Бяхме просто за България. Искахме закон и справедливост. Какво, вие сте новите патриоти ли? Значи не сме новите патриоти. Аз съм родолюбец, не съм патриот. Тая модерна копешка американска дума не я признавам. Нито Мел Гибсън харесвам. Ядосан си. Не съм ядосан. Истински съм. Обаче, щом си истински, ми кажи, какво търси ти и твои приятели, Да. привърженици на ЦСКА? Какво правихте в Защо Гърмен? привърженици ЦСКА? Какво Там нямаше правихте в привърженици. Гърмен? Българските граждани търсиха справедливост. И трябваше да Искаме отидат справедливост. футболните фенове, за Ма да ги чакайте, защо? защитят. Има ли закони в тази държава гласувани? Поне нормативна база има, нали? Наказателен кодекс. Има ли? Няма ли? Има. Ами добре. Хората в тази държава трябва да издържат. На база данъци, Да, регистрация и- така. и- Еми, ние просто отидохме и поискахме да бъде приложен закона. Защото вижте какво. Това, което се случва навсякъде, води до онова, което се е случило в Борисова. Вие с това ми Да, питате. Дуче, но Ето, аз ви всеки казвам. път, когато гражданския протест бъде превърнат в подскачане Защо, на че? футболни Искам да те агитки, попитам нещо аз тебе, Диана. давай. Кажи ми честно, трябва ли да има значка на ВМРО, за да има право да протестира? Трябва ли да има знаме на Атака, за да има право да протестира? Трябва ли да има знаме на БСП, за да протестира? Не, трябва да е Ами, гражданин. вижте какво, Трябва да е никога не гражданин. Аз да съм отишъл с шал на ЦСКА в Гърмен, да съм отишъл с партийна книжка. Прощавайте. Там всички ние отидохме с българско знаме. Не заради друго, а защото имаме и приятели там. Да, аз лично имам много приятели. И в Гърмен, и в Мусломище, и в Гоце Делчев, и в Куперивен, и Помниш в ли Огняново, и в обаче, Маршево. докато ти си гледал сръбската и руска телевизия, тук обществото беше подготвено, че в Гърмен, в деня Точно на за това не Ботев, гледам. в Гърмен, в деня на Ботев, Вижте какво. Когато участвам в телевизионно предаване, футболни привърженици искат едно. Всички да се съберат там, за да това могат телевизия да ли? помогнат на това- хората. Кажи ми, това не е ли Но това настроено на обществения не, будилник? това беше призив на футболните фенове. Кои футболни фенове? Значи, митинга беше воден от Иван Барактаров и едно друго момче от Гърмен, което ги познавам. Иван ми е даже и приятел, семейен приятел от повече от 20 години. ССКАР ли? Да, какво като от ССК? България. Защо беше там, бедуче? Защото трябва да бъда там. С какво помагаш? Защо трябва да обичам детето си? Защото трябва. Защо трябва да уважавам майка си и баща си да ги обичам? Защото трябва. Защо трябва да обичам родината? Защото трябва. Защо трябва да съм Гърмен? Защото трябва. Дуче, тези Чак хора, тогава, тези чак хора тогава- от години живеят там и искат да останат да живеят там. Гърмен не ги иска. Какво предлага Дучето? Защо Дучето трябва да предложи? Защото ходи на протести, очевидно, и Защо има да не хода? позиция. Имаш позиция. Ти казваш, Аз искам справедливост. Дучето иска справедливост, така го наречи. ще ходите А ли трябва пак да там? предлага Ще онзи, ходите ли който пак получава заплата и дето го гледам там, дето не ми се включва заради него телевизора. там? Дуче, ще ходите ли пак там? Винаги, когато има неправда, ще ходя. А когато събарят къщите на тези хора, това неправда ли е? За мен това не решава въпроса. Тоест те да останат там. Не го казвам и това. Справедливост казах. И Кажи. закони. Добре, да, аз ти давам. Нека да накажат онези, които са позволили да се случи това нещо. И чак тогава, когато понесат своето наказание, нека да бъде свършено другото. Аз мятам, че всеки един човек, който е част от това общество и допринася за благо роду, има право на щастие и наистина той трябва да бъде зачетен по-човешки. Това смятам. Защото иначе се стига до Гърмен и се стига до Борисова. Тия хора сега искат в района на Гърмен живеещите българи, искат просто да ги изселят, да ги няма, да изчезнат. А ти говориш за човешко отношение Тези към хора човеците. откъде са дошли там? От много места в България. Да си се върнат там ли? Не казвам. Казвай. Нека да кажем, защо си тръгнали от там? Тоест да се върнат там, където са Хляб ли били. няма? Пари ли няма? Труд ли няма? Ами ето, за това говориме. На времето имаше работа за всички. Даже, социализъм, не Дуче. говоря за социализма, бе. А за кога? Трябва ли да открием топлата вода? Искат интеграция. Добре интеграция. Трудови войски. Взимаха занаят. 24 месеца. Държавата им намираше труд. Кой ще ми строи магистралите? Нека да има 200 000 човека в Кеча. Там ще ги научат и да полагат асфалт, да валират, да тъвкат, да чертаят, да зидат, да мажат. Защо трябва да даваме пари на чужди фирми? Нека да дадем работни места на тези хора.
Нека да получават една хубава заплата на базата това, което се дава за тези обществени поръчки. Ще си построят и къщи, ще се върнат по родните си места. Нека да има правда. Тия, дето ни докараха до тук, трябва да лежат в затвора. И една картечница е там, на стадион Сантьяго де Чили. Това, дето го направи Пиночет, за да се оправи държавата. С това, което казваш, сега в ушите на много млади деца прозвучава като да си носят нож в парка. И когато някой ласкар ги ядоса, нека да знаят онези, които докараха България до тук, че техните деца няма да им харчат парите в България. Тези, които изкрадоха парите на майка България, създадоха емигранти. Те създадоха безвластие, беззаконие. Нека да знаят, че те цял живот няма да са на власт. И да мислят, че свят ще дойдат други, които ще бъдат същите грабители като тях. Нека да знаят, че техните деца, това, което са откраднали, ще го харчат в Лондон, в Америка, но не и в България. А накрая да ми кажеш за ЦСК. Това, което е с ЦСК, това е с обществото. Ема, вие го оставихте Томов толкова години Кой да го остави? безчинства. 2008 година аз си казах мнението за Томов. Сашо Томов е този, който беше вице-премиер. Сашо Томов е този, който прави политика. Ама Сашо Томов беше Сашо преди Томов е няколко невинен. месеца мажоритарен собственик Дайте на да си твоя кажем клуб. нещата, На бе. твоя клуб беше. Не на моя клуб. На твоя клуб. На клубът, който е обичан от милиони. На българския клуб ЦСК. Вижте какво, няма значение ЦСК Левски. ЦСК е най-славният клуб в тази история. Спортната на България. Ние сме олимпийски шампиони. Ние сме развили 30 вида спорт. И във всеки един момент, поне веднъж от живота си, и Левскара, и Ботевиста, и Локомотивец, и Слависта е бил щастлив с този успех, който е дал на национално ниво спортиста на ЦСК. ЦСК е български клуб. ЦСК имаше 30 000 деца, които спортуваха, а не седяха по пейките. А сега нямате лиценз, Дуче. Вижте какво. Аз не искам лиценз. Аз искам справедливост. Е. ЦСК дължи по нечии сметки 56 милиона, по други 23. По сметките на Сашо Томов само 4, по други 14. Тези пари не ги е похарчил Дучето. Не са ги похарчили феновете на Ма ЦСКА. не може и да ритате Дуче. Вижте какво. Аз искам едно единствено нещо. Онзи, който докара клуба до тук, да понесе отговорността за това, което е свършил. Да лежи малко. Аз разбирам, че Сашо Томов е невинен. Разбирам, че и Стефан Софиянски е невинен. Разбирам, че всеки си изкара извинителна бележка, че той не е виновен за това, което е в България. А какво става, мила? Децата се трепат на пейките. Във Фейсбук е гъмжило от омраза. Убиецът трябва да бъде убит. Крадецът трябва да лежи в затвора. Престъпникът трябва да бъде наказан. На това му казват справедливост. Има руски класици, писали са престъпление, наказание и така нататък. Не да ми четат Фейсбук, да четат Достоевски. Благодаря ти за това интервю, Дуче. Моля се.